Ще ви помоля да се представите. Казвам се доктор Стоян Владински, завеждащ отделение в болницата в град Горна Оряховица и допълнително работя и в отделението по анестезиология и реанимация в МОБАЛ доктор Стефан Черкезов в Велико Търново. Вие сте един от първите Вие сте участник в първия семинар за анестезиолози, който се провежда този уикенд в болница Дева Мария. Какви са впечатленията ви от семинара? Впечатленията са ми много добри. Курса има няколко предимства и така положителни черти. Първата, това е много добрата теоретична подготовка, в която ми се дава от лекторите, доктор Димитрова, доктор Павлов, който е главен организатор на курса. Друг положителен аспект това е, че имаме възможност да работим практически върху модели с най-съвременната ултразвукова техника, да усвоим умения чисто практически на този курс, а не само суха теория. И това ще доведе много положително за прилагане на тези нови знания и умения, които и ще придобием по-нататък в нашата практика, да ги прилагаме в клиниките, които работим. И това ще повиши качеството и на обслужването и нашата компетентност, естествено. Благодаря ви.